Здравейте, приятели! Аз съм Боби и в днешното видео искам да ви покажа няколко супер удобни и готини аутфита за различни поводи, които са, между другото, скандално евтини. Тъй, че ако искате да разберете за какво ще ви говоря в днешното видео и какво пък толкова скандално евтино да ви покажа, продължавайте да гледате. Ако следвате мен и канал от известно време, знаете, че аз обожавам секонд-хенд находките и напоследък доста често си пълня гардероба с над 80% секонд-хенд неща, дрехи и аксесуари понякога. Така че смело мога да твърдя, че това, което се предлага в нашите секонд-хенд магазини е наистина супер. Особено ако успеете да хванете най-добрата цена, това си е просто сделката на живота ви, приятели. И не се шегувам, защото за една сума от 50 лева, ако оцелите точния ден на пазаруване в секонд-хенд магазините, може да си направите един мини гардероб. И между другото, в днешното видео аз искам да ви покажа няколко интересни аутфита, които са направени само с находки от секонд-хенд магазините. А цените на всяка една от находките са между 1 и 1,50. И не се шегувам. Днешната гама, която реших да избера от цветове, е розово-лилава с малко черен акцент. Така че нека да започваме с първата категория дрехи, които искам да ви покажа в днешното видео. А именно това са топовете. Имаме в тази категория две дрехи. Ето това светло розово-лилаво поло с много висока яка и аз страшно много го харесвам. И отдолу имаме почти същия модел, малко по-тънко, само че черно. Това ще са топовете, с които ще работим в днешното видео, а сега нека да видим и долните части. За долните части на нашите аутфити аз съм избрала три предложения. Първото е черен панталон. След това имаме един много интересен панталон, който е един такъв цвят, мисля, че се води не маджента, но нещо близко до маджента. И последното, с което ще работим, е ето тук зад мен, именно ето тази пула, която е почти същия цвет като панталон, само че една идея малко по-ярък. И за връх на дреха ще използваме ето това сако, което е цвят пепел от рози. Тъй, че цялата ни гама ще бъде розово, лилаво, черно. А сега нека видим какви аутфити можем да направим и как да ги съчетаем, така че да изглеждат супер добре. Първата комбинация, в която реших да пробвам, приятели, това е черно върху черно. И мога да ви кажа, че това е една от най-любимите ми комбинации. И когато се колебая какво да облека, черно върху черно, винаги е перфектно. Нека първо да обърнем внимание на панталона, който, слава богу, че има отстрани ластик на талията. Иначе след всички тези коледно-новогодишни празници нямаше да я бъде тази. Така, панталонът има опция за колан, което е страхотно. Примерно ви е малко широк или просто искате да добавите... Супер, убих един момент. Секунда. Така, както казах, коланът е чудесен акцент към вашия тоалет или пък практичен такъв, ако решите, че в талията не ви е достатъчно сначнато. Окей. Този магнит ще умре втори път. Или в талията не е достатъчно пристегнато и вие искате да направите фигурата си по-атрактивно изглеждаща. При мен бих сложила колан. Първо за акцент бих избрала, да кажем, бежов колан. Такъв много млечно, красив бежов цвят. Ето тук някъде на екрана ще ви изобразя един такъв колан, който аз притежавам. За един приятен акцент или пък черен лъскав колан, отново за акцент. И отново да имаме черно върху черно върху черно. Полото, това, което ми харесва, е изключително меко е. Отдолу съм с черно бюстие, така че дори и да е леко прозрачно полото, което в случая аз не виждам, съм се подсигурила, така да се каже. Ето как изглежда самия туалет. Косата ми нарочно е вдигната, защото първо да не разсейва, второ да се виждат тези любими мои обеци от Shein. Ето тук някъде на екрана ще прекача снимка, ако все още се предлагат на сайта, може да ги разгледате. И второ са чудесен акцент и
по-добре е косата да не ми се мятка, особено като се прибличам 5 пъти поне за това видео, така че да. Та, ето много приятна мека материя, памук с еластен е това пол. За панталон не мога да ви кажа, но има много готини джобове отстрани, които са страхотни. И могат да приберат някакви дребни джунджурийки. И да, както казах, бяха празници. Този панталон как би го съчетала аз? Относно аксесуари, нещо златно или нещо сребристо. В зависимост дали искам да постигна по-топъл ефект или по-студен. Днес съм по-слънчева вълна и затова с тези златисти обеци. Друг акцент дали бих сложила, може би едно колие, не особено натрапчиво, и до тук с аксесуарите. Обувки, които бих избрала за този аутфит, ще ви покажа само след секунди. За да не е всичко абсолютно черно от главата до петите, реших да добавя малък цветен акцент, а именно ето това сако, цвят пепел от рози. Което аз бих предпочела да нося отворено, тъй като не обичам да е прекалено ето така стегнато, а нещо по-лежерно и по-непретенциозно. Приятели, нека сега да поговорим за цената на целия аутфит, който имам върху себе си. Сакото е 1,50, полото също, а панталона е 1 лев, което прави 4 лева. Цял аутфит за 4 лева. Както ви казах, приятели, сега ще ви покажа и обувките, които смятам, че са супер подходящи за този аутфит и за всички други, които имам за вас. А това са именно ето тези обувки. Те са лачени, но не блестят супер много, което мен ме радва. Моделът е класически, нищо претенциозно. Имат ето такъв масивен топ, който е супер удобен за ходене. И отпред може да видите подметката. Ето така изглежда. И наистина много удобна, не се парзаля, което е страхотно. Един интересен факт за тези обувки. Те са на марката Deichmann и аз си ги купих абсолютно нови от Second Hand за 1 лев. Да, 1 лев. И аз вече съм ги носила, но както може да видите, те буквално са нови. Наистина. За 1 лев такива обувки от Deichmann обикновено струват около 40-50 лева. Аз ги взех само за 1 лев. Това си е наистина плюс. Ето как изглежда и цялостният ми аутфит. Черно върху черно. Акцент пепел от рози. И завършваме с ето тези обувки от Deichmann, които са страхотни и наистина на мен много ми харесват. Удобни са, стилни са и могат да ги съчетая с безброй много аутфити. Като казахме аутфити, да продължаваме към аутфит номер 2. Приятели, това е аутфит номер 2. Тук това, което сме променили е панталона. Както виждате, цвета е един такъв, мисля, че се води и маджента. Страхотен панталон. Има едно интересно закопчаване. Ето тук има едно вътрешно копче и тук ето така се захващат частите, плюс цип. Също има джобчета, които не са от най-функционалните, но все пак аутфита мисля, че е чудесен. Отново ще прибегнем към използване на това сако, което видяхте в предния аутфит. И вече имаме аутфит номер 2. Тук, както вече става ясно, имаме доста повече цвят. Отново симпатичен, готин аутфит, който може да го носите в офиса, на не особено формално излизане или където накратко на вас ви харесва. Между другото, ако смените тези обувки, които виждате в момента, и сакото с нещо по-спортно, става една доста кежуал готина визия, с която
Може да си ходите на шопинг, напред-назад или където на вас ви харесва. Но с това сако малко елевейтваме или надграждаме визията, така че изглежда една идея по-елегантно. Ето и малко по-отблизо част от панталона. Изключително е мек, много ми харесва. Но усещам как лекичко ми стяга след коледно-новогодишните празници, така че да, трябва малко да помисля по въпроса. Иначе мен като цветова комбинация ми харесва повече. В смисъл имаме повече цвят, но аз, честно казвам, предпочитам черно върху черно. И бих използвала различни текстури на черното, за да изглежда още по-добре. Но и този аутфит бих си го носил с огромно удоволствие. А сега нека да преминаваме към аутфит номер 3. Приятели, време и за аутфит номер 3. Тук отново оставаме с черното поло с висока ръка, което видяхте до сега, като добавяме ето тази джинсова пола, която е в подобен цвят на панталона, който видяхте в предишния аутфит, само че тук имаме доста по-ярък и наситен цвят. И на мен страшно много ми харесва тази пола. А цената на тази пола е отново 1,50. Страхотна е. На мен ми харесва със сигурност. Заключава се ето така. Ето тук отстрани, извинете. Единството, което не ми допада е, че горе като се закопче няма нещо, което да задържа ципа да не се плъзга надолу. Но това не е най-големият проблем, така че абсолютно чудесна пола, която аз много харесах. Цвета ми харесва, дължината ми харесва, материята е изключително мека и комфортна. И отпред не ви се моткат никакви копчета, всичко се случва ето тук отстрани. Аз с черното поло смятам, че изглежда доста добре и ето тези чудесни черни обувки 10 от 10. А нека да ви кажа, ще изглежда и с сакото отгоре. Мисля, че ще изглежда също така добре, както и другите два аутфита до момента. Отново цветовете си подхождат. Черното е чудесен акцент в горната част на видеята, сакото е много приятно и според мен една идея смекчава толкова строгото черно, което сме свикнали да виждаме навсякъде. И изглежда страхотно, но честно да ви кажа, на мен ми харесва повече без него. Харесва ми как кореспондират тези два силни цвята, а именно черното и ето този цвят маджента или вино, не знам точно как се води, но е страхотен цвят. И на мен много ми допада. Нека тук да сметнем аутфита колко ни струва. 1,50, 1,50 и 1 лев. 4 лева. И като добавим и сакото 1,50, аутфит номер 3 струва 5,50. Но всъщност накрая на видео ще ви кажа за всички дрехи в видео колко пари съм дала, така че всеки аутфит няма да струва толкова, колкото ви казвам. То ви казвам, ако индивидуално бяха закупени нещата и бяха отделни аутфити, а не да използвам части от единия в части от другия. Така че ще е още по-тънко. Тази пола просто я обожавам. Аз направо не бих искала да свалям. И с кетове бих си я носила с едно дънково яке. Отново с това полу махаме тези обувки на топче. Слагаме някакви готини кецове и една кафеникава или нюд чанта. Перфектно. Продължаваме към аутфит номер 4. Приятели, това е аутфит номер 4. Какво променихме в този аутфит? Сакото е същото. Използваме и същия черен панталон от първия аутфит, но тук сложихме розово поло и цветът е една идея малко по-светли. Това, което на мен не ми харесва в този аутфит, че тези двата цвята, както може да видите, са прекалено са близки един до друг. И ми се струва, че малко се сливат. Но също така един не толкова претенциозен аутфит би изглеждал доста добре с тези цветове. Но няма да е моят абсолютен
фаворит. Интересно ми е какво мислите за всеки един аутфит, така че ви очаквам ето тук долу в коментарите да споделите кой е вашия фаворит и как вие бихте съчетали дрехите, които видяхте в днешното видео. А сега да продължаваме и с аутфит номер 5. И това е аутфит номер 5, приятели. Тук какво променихме? Отново върнахме плата от втория аутфит, но сложихме ето това светло розово-лилаво пол и мога да ви кажа, че с него ми изглежда визата някакси не е толкова претенциозна, колкото с черното пол. И тук тази строгост на аутфита не я виждам. И ми се струва някакси по-лежерно, но също така бих отишла с подобно пол. Разбира се, тук искам една вметка. Изгладено, защото това нещо го изкарах от гардероба, тъй като нямах търпение да снимам това видео. И не ми се занимаваше супер много време да гладя абсолютно всичко. Но си представя, че всичко изглежда пригладено и чудесно. Та така, да се върнем на аутфита. Много ми харесва. Този аутфит бих го носила също с кецове. И отново бих използвала дънково яки. Или също може би яки от изкуствена кожа. Нещо по-грубо като модел. И също така с боти от изкуствена кожа, които са с равна подметка и имат капси, малко по-рок-н-рол звучение да има. Но като цяло този аутфит ми струва доста симпатичен. И с тези обувки също така изглежда добре. Но аз принцип съм момиче, което предпочита удобството. Тъй, че бих заложила на кецовете и на по-лежерната визия. А за нещо прекалено много официално, тънък топ и красива рокля. А сега да продължаваме и към последния аутфит за деня. Приятели, ето и аутфит номер 6. Този е и последният за днешното видео. Имаме розовата пол и панталоните маджента, като в този случай според мен самото пол омекотява до някаква степен яркостта на панталона и му придава завършен вид на визия. А сега нека да сложим и сако. Тази визия определено ми харесва. Изглежда много приятна, не особено ангажираща и доста чил бих казала. Но, все пак това не е моята любима визия. Предполагам вече сте разбрали, че черно върху черно с черните обувки е просто моя абсолютен фаворит. Аз обожавам да нося черно и имам супер много черни неща, като почне черни рокли, топове, панталони, обувки, чанти, разбира се. И любимата ми комбинация черно с златно или черно с сребърно като аксесуари просто е най-любимото ми нещо. Надявам се видеото да ви е харесало, да сте си харесали някакви комбинации от дрехи, които бихте пробвали и вие. Разбира се, може да използвате други цветове или други кройки и също да носите това, което на вас ви харесва. Аз мисля по-нататък да направя едно видео, наречено дигитален гардероб, който го мислят много отдавна, но имате предвид, че ми тема супер много време да го заснема, така че няма да е скоро, но е в проект на правене, така че имайте търпение. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако харесвате мен, както и съдържанието, което качвам в канала си, ви каня да се абонирате.